Па Тодор, ако не знаете, бродят, бродят, бродят са. Па Тодор. Е, това е my favorite game. И само фарсаш, е, виже, едно стиме с камерата. Е, така, Юбио. Що казва? Едно снимка. Ява, снимавай това, бе. Да, бе. Снимахам го, вече, чакай малко се. Абе, не, бе, обърни се, покане. Любо! И сега сме пак ние наред и ще го разбиеме като куче. Ще ги разберем коя карта за какво е. Само ето не го снимам. Той става за къпане. Мръсника ми пръсна карта. Не, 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 не! Това е обор. Обор? Моля, байте. Камерата е идея. Идея служи ударителна реклама. Какво направи то, бе? Това трябва да се документира просто. Blast from the past. Да, лицо, във фитнес има един боксов клуб. Да. Да? Да. И аз се платя да тренирам. Тошко, веднага да върнеш 8-я левел, че те пребия. Защото не мога да играеш. По най-бързия начин. Какво? Изиграл съм точно два хода, човек. Изправил съм черната вещицата и то машината и това беше. И пиче ми извади някакви 5 карти и ми пише You lose. Ами... Това е, защото е на 10 лева и е много добър. Добре, а защото нямам карти за 10 лева и ми вади някакви с 1300 атак. Защото трябва ти е трудно. Това ли му е трудно, Стошко? Да фарам да си удариш монитора накрая. Thank you.